Здравейте, аз съм Ана Бела и днес отново ще снимам клип. Този път ще снимам как да се направи, ще ви покажа как да се направи такъв моливни. Такъв моливни, само че не е точно такъв. По размерите като е така. И още мъничко да е така. Това е по-голяма от малкинска. Явно просто чревата ми се такова да пи вода и съжалявам за съжалявам, така че и така ще ги съберем. Така, само магията. Съжалявам, че днес ще държа по-детински. Просто изнервена съм от всичкото това напрежение, защото вече искам да започнем училище. Знам, че имам още 2 месеца до училище, но искам да съм на училище или още 1 месец и половина имам до училище. Много искам да почвам училище. Още 2 месеца има. Не, още 1 месец. До училище. Сега сме август. Много рано. Добре, вече много. Тук ми кажа, че на училище искам на училище. Защото много съм на училище. Така, не знам, може да ми сложа от ето. Не. Да знаете, за сега всяко мое кипче може да дадеш да бъде така. Но ще слагам червено. Това е толкова по-тъмното, ама сега пък се вижда по-тъм и липсно така цветът не е такъв. Много добре си знам. Ами да нещо сливам. Цвета на колата ми. Там съм отгоре този разлоклан, с който и той не е същата цвят. Съжалявам, ще гледам на там, но темно гледалото и само, че първо съм мисляла да сложа ли едната кутия горе, за да мога да се виждам по-добре. И хоп! Защо така, бе? Защо вземе да падне? Тук така ми се по-добре, да, по-добре. И сме готови да започваме само тук. Прическата ми, о боже, изнервям се, не знам защо. И мисля да започваме. Клипа. Така няма да слагам шините си. Да, сме с шини. От доста време с шини, но още това месеца. Така, да започнем. Първо ще ви трябва такова. Ще ви трябва тиксо, което моята е така. И ще трябва да се разхождам. Марти! Да! Донеси ми, ако обичаш тиксото. И да ти дам слушалките. Да. Да. Браво на него! Синьо. Съжалявам, ще кажа търсим синьо. Ето един цвет синьо. Който да приеми се иска да става. Дай ми го! Оттатъка е, бе! Окей, влез ми очи. Слоня, блявифо. Ама ти не ми донеси тиксото. Карай. Отидах и си го замах сама. Сама отидох и си го вземах. Искате някой да как говоря. Ето какво стана. Ще продиквам това.
Ей, сега се връщаме, бъркали самолет. Айде сега мокни, че да снимам. О, да. Така избрах си този син цвят, тъй като искам аз и брат ми да си разменим бюрата. И на него ще му направя, ако искам, но мой сега ще бъде син. И вече имам бял, който ще бъде син и да. Спирам този нали. Да се така. Вземаме това нещо, което е по-твърдо от това, така че това е по-меко, а това е по-твърдо. Така, слагате го така. И с фломастер и молив белязва се, докато сега може с малко по-надолу да го правите, тъй като не знам. Happy sober terrorist. Сега вече го заливате. И ето тук отбелязвате до къде. Ето ги чертичките. Уау! Ето ги чертичките. Едната ето тук, а другата ето тук. Начало. Сега ще ми трябва линията, за да го начертая правилно. И горе-долу до 20 стига тази линия. Абе тя стига до 20, ама не знам колко криво или право ще го начертая. О боже мой, о боже мой. О боже мой, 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 о боже мой. Аре, изкриви го! И сега ще го оправя, сега ще го оправя. Кака би няма да те оставите и готово правим. Ето се получи. Сега ще трябва да го изрежем. Но не пред камерата. Ето какво трябва да се получи. Ще изрязвам и по-рано. О боже мой. Сега ще проверя дали е точно. Да, добре, че е малко по-дългичко. Ето как ще се влепи и така сега ще не трябва тиксата. И сега ще се изпърна малко на пауза, като го намеря. Така. Оп. И следващото тук, ето това получим, да го слагате. Ето. Така. И ето. Просто го залепите заедно с тиксо. Тиксо. А мой е залепен на крака ми. Скоро ти ще е залепен на крака ми. Това е доста полезно и не ви лъжа. Сега го залепих на другия крак. Повече пък ръчената естествено се изкриви и вече няма да лепи. Защото цялото стана по-мръсничко. По-мръсничко пак аз. Такова измачкано и така горе и вече няма. Добре. Ето така се получи това нещо тук. Се получи ето така. Тайното е малко по-големичко отгоре, но пък не знам защо и просто сега как да го тъпкувам да го изрежа, като аз трябва да почна от обратната му посока и да почна от сам. Пък аз като не виждам преди тогава. Опа! Добре, хайде да започнем от тук. Ето. Добре. Тук се получи ето така. Отгоре. Опа.
Така, мисля, че трябва да побърза малко така. И вече може да ме нарисувате каквото пожелаете. Аз ще да ме нарисувам тук. И мисля да го направим ниското зайче. И сега се връщаме, тъй като няма да ми дадете да кача клипа, повече за 15 минути. И те рисувам. Малко обърках, но както и да е. Просто пак стана така, както аз не исках. Ето какво стана. Да, ето ги двете ми. Да видим кое е по-здрав. Абсурд. Абсурд. Не знам. Да видим дали това мастерите ще стоят тук. А тук? Не. Това е по-здравото ми, където мисля да бъдат ножичките ми. Или поне ножичката ми. Като няма да пада. Може би ще държа кланата тук. Сложа малко клан за завършването ми. Сега съжалявам, ще остана толкова досадна, но искам отново да ми правите такова за... Моля, искам някой да натисне с някой от вас, който гледа, или ако гледате изобщо. Да се направим слаб ми. Моля. Ако клипът ви е харесал, ще получите и едно безплатно червило. Добре, 120 на мен няма да бъде това. Съжалявам, ще трябва да си припуснете. Така, и сложим 120. Съжалявам, така сте разкал, но просто... Повече с 15 минути не ме да направя клети. Така, клип ще ви харесва, дайте се абониране и така, ако ще дайте палец нагоре, ако вече може да се абонирате за моя канал. Благодаря ви, че гледахте този клип и ако въобще някой го е гледал, да ще завърша готвено. Моля ви, подкрепете ме мен от вашето сърце и моля ви някой да ми напише дали са вкусни тези бисквитки за 5 и защо една. И моля ви нека да... Ох, толкова хубав сън сънувах. Да, ще ви поразкажа малко. Така, има ходихме на басейн с моя господин Явор Пиргозлиев от народните ми танци и госпожа Железарова беше там. И някакви нови деца, нямаше нито едно момиче от моя ансамбъл, от нашия ансамбъл. Имаше само непознати и само една Симона, от големите Симона, не Симона Колева, не знам. И тя беше там и даже накрая ми се разсърди, защото аз си казах, че ме е задушавала и не мога да си поема въздух, пък аз бях русалка и просто после трябваше да я кажа, че аз съм била русалка. Значи трябва да кажем едно заклинание, за да станем русалки, за да станем русали. Тогава май тати беше с мен или мой приятел. Май тати беше с мен, не помня. Значи всички ми се от семейството ми чазваха без мама и кака. Дали господина ми танци. Народни танци. По-народни по танци. Просто... Може да го намерите в Facebook. Явор Пиргозлиев, напишете на английски. Така, той смата на така, благодаря ви, че гледахте това клипче и до скоро. Обичам ви. Моля ви някой да ми прати слаб мейл. Чао!